Таро разгръщане за това. Каква е истинската причина в момента да си необвързан или необвързана? Истинската причина е физическа. Истинската причина е свързана с това, че има част от теб, която трябва да се огледа в физическия свят. Част от това ще се учат да печелят пари, част от вас да ги харчат, част от вас трябва да си обърнат внимание на здравето и физическото състояние. Предизвикателството е създаването на общност. Не само любовта куца и връзките куцат. Необходимо е вие да си изградите общност, която ви подкрепя и тя да включва не само близките ви или не само приятелите ви, а комбинация от такива хора, защото те ще се ви подкрепят при изграждане на една здрава връзка. И е необходимо да си отворите очите, защото ги държите широко затворени, като в известния филм, за нещо, което е много важно и което ще дойде като стресов призив в близко бъдеще. Напишете ни, търсите ли наистина гадже или чакате да падне от небето?